Казвам се Тодор Христов, управител съм на фирма Агротим в Централна Северна България, в района на Горна Оряховица. Аз съм темпофермер, харесвам тази технология и работя с тази технология и смятам да я разширявам. Фирмата обработва около 30 000 декара земя. Половината е с есенни култури, половината с пролетни култури, около 8 000 декара пшеница, 7 000 декара рапица, също 8 000 декара царевица и 5 000 декара слънчоглед, около 2 000 декара с грах. Преди 3-4 години сменихме технологията на обработка на културите. Пробвахме с нотил технология, получи се, оказа се успешно и започнахме да си търсим техника, която е подходяща за тези култури. Така се спряхме на сеялка темпо. Тази година за първи път сяхме с тази сеялка. Избрахме сеялката темпо за това, че за поради няколко показателя основни е скоростта на сеидба, сеем с около 15 км в час, а точността на сеидба и дълбочината на сеидба, които са перфектни. Другото, което ни хареса, е внасянето, обема на бункера за тор. Той е 5000 литра, с едно зареждане зареждаме около 3 тона тор и ни позволява да сеем около 150 декара с едно зареждане. Доволни сме от сеялката, нямаме проблеми за първата година на сеидба. За технологията, която сме избрали, извършва много качествени сеидби. Натиска на ботуша е около 350 грама на квадратен сантиметър, което ни задоволява и при уплътнени почви, сиви горски почви, които имаме при нас, качеството на сеидбата е отлично.